Тя е родена в Лима, Перу, на 20 март 1986 година. Още от малка е запленена от технологиите и техния потенциал да създават социална промяна. Тя учи международни отношения в Лондонското училище по икономика, а по-късно придобива магистърска степен по публична администрация и развитие в Колумбийския университет в Ню Йорк. По време на престоя си в САЩ тя забелязва нещо поразително. Уеб-разработката не изисква непременно формално академично образование, много разработчици са самоуки. Когато се връща в Перу, тя е шокирана да открие, че по-малко от 10% от професионалистите в технологичния сектор са жени. Това осъзнаване я мотивира да създаде приобщаващо решение на този проблем. През 2014 година тя се основава Alibordora социална организация, която обучава жени с ниски доходи в дигитални умения и програмиране. Тяхната 6-месечна програма комбинира техническа подготовка с личностно развитие и подготвя участничките за кариери в уеб-разработката, потребителския дизайн и други технологични области. От старта насам над 2400 жени завършват Alibordora в Перу, Мексико, Бразилия, Чили и Колумбия. Около 85% от тях намират работа в технологичната индустрия, като получават заплати 3 пъти по-високи от средната за страната. В Alibordora те не просто преподават технически умения, те изграждат приобщаваща и разнообразна общност. Днес 56% от лидерските им позиции се заемат от жени, а екипът представлява 12 различни националности. Това разнообразие обогатява тяхната перспектива и им помага да създават креативни решения, които наистина отразяват местните реалности. Извън работата си с Alibordora, тя има честта да получи международно признание за усилията си. През 2017 година тя е включена в списъка Innovators Under 35 на MIT Technology Review за това, че въвежда технологиите при жени в неравностойно положение. През 2018 година тя получава наградата Business Leaders of Change от Grupo El Comercio и UI Isvensi. През 2020 година Министерството на жените и уязвимите групи в Перу удостоява с орден за заслуги към жените. Google също отличава като една от своите лидерство фало, подчертавайки нововъзникващи лидери, които оказват положително влияние върху общностите си. Нейното пътуване показва как съчетаването на технически и социални умения може да създаде реална и устойчива промяна. Чрез Alibordora тя иска жените да видят собствения си потенциал и да се почувстват овластени да следват кариери сфери, които традиционно са доминирани от мъже. За нея приобщаването и разнообразието не са просто етични ценности, те са мощни двигатели на иновациите и развитието.